Downhill trail running on the snow. Трейл бягане в снега. Спускам по серпентините около копито, под копитото и скоростта е доста висока. Всяка една грешна стъпка може да ви врати надолу по склона. Здравейте! Как сме? Браво! Опа! Бих препоръчал много внимателно стъпване в снега. Ако се чувствате, че се подхлъзвате, трябва да се сложите капки. Аз лично в момента съм без, защото бягам с доста добри обувки. Хубава паметна. Драйвер е добър. Ето тук е Ники вече. Здравейте! Здравейте! Сега следва завойче. Хоп! Много е важно как се тъпваме. Надолу се бяга с къса крачка, динамична. Ръцете близко до тялото, съвсем леко лактите страни, за да може да балансираме и задължително да поддържаме ритъма, за да имате възможност да бягате с такова темпо. Трябва доста сила в краката, т.е. хубаво е да правите допълнително упражнение за сила на кръченцето. Хопа! Тук изсървахме една. Ето. Хопа! Ето към Княжево. Надолу. И тук последно. Сега. Хопа! За малко пропуста, но опита си казва думата и успях да задържа както трябва. И тук правим обратно завоя и слизаме до реката. Приятен ден и се наслаждавайте на снега. Страхотно е. Времето ми е чудес.